Играхме се с настроение и с желание. Причупехме първото полувреме, може да се каже, съперника и после матча стана лесен. Кои бяха силните ни страни днес, за да се стигне до тази изразителна победа? И добрата игра в защита беше най-вече и изнасянето на топката. Силно включване отново и на по-младите момчета, които са в юношеска възраст, на хора на 15-16 години. Ами, нали, цяла година това говорим, на тях разчитаме за в бъдеще и затова ги налагаме вече втора година. Надяваме се до година вече да бъдем на 100% готови да играем и за по-решителни матчове, за по-добро класиране. От тях отново се открои Йордан Николов с 7 гола. Ами да, той е един от младите таланти, който постоянно и почти няма матч, в който не е играл. За съжаление, в първия сезон получи още първия матч на контузия, иначе във всички другите матчове си играе, и то в голяма част от матчовете. За да не завършим на последно място, обаче трябва да победим Шумен в последния крак. Ами, това са други. По-важно е, нали, коментирахме това, че по-важно е играта и израстването на състезателите, за да можем да бъдем до година готови за наистина добро представяне или да се върнем там, където не е мястото. Ще се завърне ли отбора в своята зала за последния мач след седмица? Ами това знаете, че зависи от температурата, ако е топло навънка, ще играем. И за тая седмица имахме желание, но просто няма как, тъй като 14 градуса, оная вечер беше 4 градуса. А търси ли се някакво дългосрочно разрешение на този най-сериозен проблем според мен за клуба? Ими да, това нещо трябва да стане. Надявам се през лятото и за наесен да можем да стане тая работа. Но това са неща, които сега в момента, нали, залата е общинска, така че там ще трябва нещата с спортни имоти и с общината да се развият, нали, когато има средства и това да се получи. Наистина вече колко години можем да играем пред собствена публика, която е студен. А много е тежко и с тренировки, тъй като зимно време при минусови температури тренираме. Има много неща, които трябва да се поправят по залата. Така че надявам се това нещо да се случи на есен и да можем и да тренираме нормално, тогава и резултатите ще бъдат по-добри на есен.